Здравейте, баланези, предстои да танцувате в Благоевград. Какви са очакванията ви от благоевградската публика тази вечер? Първо здравейте на вашите слушатели от Благоевград, предполагам не само. Миналата година в Благоевград беше доста специално участието за мен, тъй като беше първото ми турне с Кока-Кола и за първи път бях в Благоевград като участник към това турне и се запознах с много хора, които всъщност харесват това, което правя. И за мен беше изненада, че толкова много хора харесват това, което правя, тъй като в крайна сметка това е турне с изпълнители, певци и така нататък. Аз съм просто един танцор и нищо особено. И никога не съм се имал за нещо особено. И самото внимание върху мен ме накара наистина да се почувствам специален и затова и моето присъствие от тази година отново в Благоевград е специално само по себе си. Какви са впечатленията ви от този град и с какво ще го запомните? Впечатление е силно казано, тъй като аз главно, ако трябва да съм честен, идвам само за да си свърша работата и не съм се задържал кой знае колко много. Преди време имах приятелка тук от Благоевград и съм идвал за някакъв кратък период от време, за по няколко дни, но това, което съм видял, понеже аз съм се разхождал главно тук по централната част на Благоевград. Аз винаги съм казал, че Благоевград, дори сега като пристигах между другото на колежките от балета, го казах, че си е много такъв спокоен китнича град и си го харесвам още повече, че е до Пирин планина. Аз съм почитател на природата и дори смея да кажа, че повече харесвам планината, отколкото морето, тъй като толкова много години, вече пета година подред ще съм по морето с участие и така нататък и планината винаги сме дърпала повече. А как ви посрещат публиката обикновено на участията, които ходите по морето? По морето е малко по-особено, тъй като не е тайна за никой, че там главно чужденци идват и естествено за тях аз съм непознат, съм просто научил, което танцува. Но това ми е допълнителна мотивация да им покажа, че не съм просто един танцор. Винаги когато се кача на сцената, без значение в кое заведение, клуб или дискотека танцувам, винаги се давам 100% от себе си, така както и на тази сцена на Coca-Cola, The Voice, Happy Energy, дори на всяка друга. Хората винаги остават приятно изненадани дори, тъй като по морето има доста некачествени танцори в кавички, понеже вече е масова практика да се танцува по морето от хора, които са крайно некомпетентни в тази област, но това е друга дълга тема и общо взето добре ме приемат, така както и на другите места, което може мен само да ме радва. А какъв искахте да станете като малък? Интересен въпрос, май не съм го задавал. Не помня, едно време си спомням, че в Даскал винаги си пожелавахме да станеш доктор, полицай, пожарникар, не знам си какво. Знам, със сигурност не съм си мислил, че ще стана танцор и ще изкарвам прехраната с това, но наистина не помня какво точно исках да стана като порасна. Аз съм човек, който вярва в съдбата и съм това, което съм в момента и това е трябвало да стане. Коя пламна страстта ви към танците? Страстта към танците ми идва от един мой съученик, казва се Енчо, бях 10-ти клас в Даскал, показа ми лунната походка, бях супер ентусиазиран как я прави, показвам я, научих я, почнах да я правя по-добре от него и така реших, че вероятно съм добър в танците и трябва да продължа. Стъпка по стъпка гледах уроци от YouTube, лека по лека и така се запалих по танците по-сериозно, докато един ден във Варна бях вече първи курс студент, една жена на плажа ме забеляза докато танцувам, показа се импресарио и ми предложи да работя за нея, да ми преднамира участия и така нататък и общо взето така започна всичко с кариерата ми като танцор. Кои са вашите любими танцори? Любими танцори имам един всъщност, дори имах честа да се запозная с него преди, ако не може паметта, 3-4 години. Става въпрос за Марки Скот, той е американец, държи рекорда за най-гледан клип в YouTube. Дойде в България, имаше участие за един фестивал и успя чрез мои близки хора да се срещна с него, да се запозная, да танцувам на една сцена и беше най-голямата ми мечта, която успях да осъществя. Дори не предполагах, че човек, който живее в Америка, ще дойде в България и ще успея да танцувам с него на една сцена. И това ми беше адски голям стимул да продължа напред, тъй като всеки творец се изпада в някакви творчески дупки и така нататък. И винаги трябва да черпиш вдъхновение от най-различни неща. Той дойде точно в правилния момент, за да ме вдъхнови и да продължа и до ден днешен с танците. Какво ви отнема танците? Време, защото времето за мен е най-ценно и никой не може да ми го върне. И за скромните ми 25 години се научих, че времето трябва да се цени изключително много, да го хабим по възможно рационален начин, тъй като живеем един живот и времето наистина минава неусетно. До кога смятате да се занимавате с танци и как си представяте кариерата си след това? Аз с танци възнамерявам да се занимавам професионално, докато мога физически.
физически. В крайна сметка няма да мога цял живот да се занимавам с това. Мисля, много време просто ще си създам една школа за танци и ще започна да преподавам тази платформа от хора, която имам в интернет. Смятам, че ще ми бъде достатъчно, за да събера определен брой танцори, които да обучавам. Това мисля, че за мен би било достатъчно да си има някаква школа за танци, а вече паралелно с това, ако не се получат нещата с танците, винаги мога да работя по специалността. Сега съм инженер по професия, така че мога да продължа и по специалността си, ако не успея с танците. Освен танцор, вие сте и влогър. Майка ви е насърчила да се занимавате с това. Защо започнахте да се занимавате с влогърство и за какво беше първият ви клип? И защо започнах да се занимавам? Просто го направих клипа на шега. Майка ми веднъж ми даде една идея за клип. На майтап реших да го снимам този клип. Дори не съм предполагал, че имам някакви актьорски заложби в себе си и така нататък. Клипа се получи много добре, получи доста добри отзиви в интернет. Това ме подтикна да правя и други такива подобни клипове. Пораждах идеи от различни неща в ежедневието ми, от хора, случки, ситуации. И така в един момент аз се превърнах неусетно в тъй наречения влогър, нещо, което аз и до ден днешен дори не знам какво се нарича, просто хората така ме наричат, аз не се определям като такъв, но съм просто човек, който прави клипове и изразява себе си чрез тях и забавлява хората. Още повече, че ще ви издам една тайничка за клиповете ми, защо според мен клиповете ми се харесват толкова много, защото това са нещата от живота. Аз не правя клип, примерно, как да си сготвиме спагети, защото не всеки готви, не всеки обича спагети и не всеки иска да готви. Докато направиш клип за кофти даскала, това е нещо, което се е случвало на всеки и всеки се препознае в този клип. Ще каже, чая да споделя Гошо от моя клас, той се сети за кой даскал говоря, това ще го споделя. Клиповете ми достигат до супер много хора и набират голяма популярност, защото са нещата, които са се случвали на всеки поне веднъж в живота. Коя кариера ще предпочитете, тази на танцор или на влогър? Кофти въпрос. Винаги съм си мислил, че две дини под една мишница не се носят, но за момента успявам да ги нося и се надявам и за напред да е така. Като цяло не мога да кажа, че едното предпочитам повече от другото. Да, танците ми наистина са начин на живот, но влогърството ми е пряката връзка с всички хора около мен и понякога наистина имам нужда да изразя себе си чрез някои клипи, да направя някаква тема. А повечето хора в България се страхуват да използват свободата на словото. Аз не съм от тях и затова просто не мога да кажа кое предпочитам повече. Факт е, че аз изкарвам парите си с танци, така че може би малко везните наклоняват към танците. В крайна сметка живота е една борба за оцеляване. Разкрийте ли някои от мечтите си, например към какво стремите, какво искате да постигнете в живота най-много? Аз съм човек, който си поставя по-скромни мечти, които също ги наричам цели. Аз съм човек, който, както казвам, съм голям мечтател, но си поставя много кратки мечти или цели, като осъществя дадена цел или мечта. Просто си поставям следваща цел и си я следвам и така и така и така. Иначе мечти, ако говорим чисто формално за думата мечта, много искам да отида, примерно в Камбоджа. Пожелавам ви да отидете. Кои качества в себе си най-много цените и защо? Много така самовлюбено би прозвучало, ако тръгна да отговарям, но да кажем, че харесвам това, че се смятам наистина за добър човек и за позитивен и се старая да го предавам това на хората. И когато видя, че хората около мен се усмихват и са заразени от тая позитивна енергия, се чувствам удовлетворен, защото ако тръгнеш да обясняваш проблемите си на този и онзи, всеки има проблеми, докато ако кажеш някакви благи неща на някой човек, той ще се зарази от това и по всяка вероятност ще му оправиш настроението, което е важното. Имаше една история, която се казваше "Предай нататък", и това е: правиш на 3 човека по едно добро и тези 3 човека трябва да направят по едно добро дело на други 3, и така се получава една мрежа. И това е моята цел, може би. Всеки ден поне на 3 човека да каже или да направя нещо добро, което те да го предадат на други хора и така. Какво можем да очакваме за напред от Калян Димитров, познат на всички нас като Балан? И какво може да очаквате? Аз съм човек, който не си поставя дълги цели за напред, по-скоро просто ще се оставя на течението и те нещата се дойдат от само себе си. Какво е вашето послание към младите хора, които също искат да поемат по вашия път? Би ги посъветвал да не правят това, което правят. Не, шегувам се. Намерете това, което ви прави щастливи и го развийте до толкова, че да го усъвършенствате и да се превърне във ваш начин на живота, работа. Просто правете това, което ви прави щастливи и заразявайте хората с това. Благодаря ви, успех за напред. Благодаря, успехи на вас.